Здравейте, приятели! В днешното видео, както сте видяли по заглавието, ще повторяме Geometry Dash. Технологията му да минем Finger Dash, което не вярвам да ни стане, но нека поне да се опитаме. Ето, нека да пробваме. Макар че аз съм го минала на моят телефон два пъти Finger Dash, но на този телефон ми е някак по-трудно. Не знам защо. Добре. На Finger Dash съм добър. Ставам на про до някъде. О, не слабиме. Чакай. О, мъгъпа. Не! Защо? Ох, Боже. Няма никога да го мина на този телефон. Така. Нека да видим. Първите 15 опита никой не нямам, нататък вече ми пристигат. Така че да гледам. Ай, брат, как що умирам там, бе, човек! Брат! Изгледам се. Какво се случва? Защо винаги умирам там? Не. Тук вече става някакъв бък. Казвам ви. Ще строса нещо. Моля! О, Бог не може. Дал съм трофа на 4 телефона от тази игра. При 2-3 години съм трофа много. Така. Чакай. Така сега. Ако пак умра, тук вече няма да е реално, тук има някакъв бък. Аха, what? Вой вече, не знам как да ви го кажа. Окей, добре. Поне най-след да не умра на абсолютно същото място. Аз напомням един последен опит. И си гледам на практично да го минавам. На практично го минавам. Но сега за вас, за да видите какво е по-точно представлява нивото на тези, които не знаят. Чакай. Това е минало. Това е. Ура! Не знам какво правя. Някак го правя. Това вече става невъзможно.
Не, бе, брат, защо? Не, направо пускаме прат. Уф. Какво направих току-що? Дори не знам. Ако ме питате кога ще има стрим, не се случи стрима, изведнъж вчера ми спря и буквално не знам какво се случи и няколко време няма да гледам. Пишете в коментарите дали някой ми се е случил тъй стрима и дали си много... Той аз ще спускам отново, ама пишете. Брат, вече се изгледам. Изгледам се жестоко. Камби. О, Боже. Аз знам го на практика и после вършва просто. Хора. Буквално не мога тук да издържа. Вече следващото видео. И как умрях на тук, бе, брат? Какво се случва? И как до девел бях тук, бе, брат? Как умирам тук? Кото... Нямам, не викам. Телефона ми се включва. Добре, така. О, Боже. Не, отчакай, че го очаквах. Абе, брат, от тук... Хората и супер за клипа, надявам се да ви е харесвал. Ако ви е харесвал, праскате нека клипа да събери 15 лайка и правя още едно видео, да минем фингърданс. 15 лайка на клипа и правя втори клип за фингърданс. 15 лайка. Така че, бате, чао и до следващото видео.